сте, приятели? Добре дошли в следващото видео и първо видео на Roblox. Както винаги с мене. Да, ето, обещано. Така, приятели, както виждате, мога да стримам, защото нямам 50 абоната. Затова ги гоним 50 минути. Така, и днес на късното видео на Майнкрафт ще играем. Както вие казвате, уж ще играем 99 нощи, както уж съм обещал. Няма да играем 99 нощи. Ще играем стила Brain Rot. А 99 нощи по-натам. Да, вие го чувате след 50 абоната. Като цяло, той като си направи YouTube канал, ще виждате и неговата гледна точка като цяло. Да. Като съберем 50 абоната другата година, ако ги съберем тази, ще е доста добре. Пускам първия си официален стрим. Да, докато Крис... Приятели, искате ли видеа на Schedule и на Unturned? Защото на Unturned трябва да ми кажете долу в коментарите как може да играем заедно с Крис. Че в момента игра Geometric Dash. Да, в момента играя Geometric Dash, хора. Докато Крис ми каже да влизам в Brain Rot. Чакайте да намаля на декстоп, защото Крис не се чува. Да си намаля звука тук на декстоп. Да, защото хора, трябва да му помагам за YouTube канала на Крис като цяло. Като цяло ще си изтеглим и двамата програми за обработване на видеа. Смятам, знаеш какво? Събота правим видеото примерно към 12 часа и към един го обработваме, го качваме. Да. И в в 7 часа снимаме видеото, обработваме го. Хора, искате ли? В момента ще влезем в папката да ви покажа едно некачено видео, което е доста дълго, 30 и няколко минути, което не мога да го кача, защото ми трябва телефонен номер и с моя не става, и ще попитам Крис да го кача това видео, защото това е доста важно видео, доста си говорихме в него. Кажи, Крис. Да. То е това, където е пред полицията, в момента ще го пусна. То е ето това видео. Да, пред полицията, където аз я построих. Приятели, ето ние сме с... Да. Аз съм направил сървър вече. Сървъра в момента съм сложил... Чакай.
Чакай, Крис, да се изслушваме. Сложил съм на моя първи SMP сервер, има и втори, който е сезон първи на History 10. Това е история на двама приятели, ето такива, като нас. Това е история. За това хора, в момента ще ви кажа, той още не е обработен като цяло. Не съм го обработил още. Като цяло и сега ще ви го покажа. Да. И за хисторито... Да. Казвали сме на всички хора, които искат да... Хора, извинявам се, аз вече нямам Дискорд, няма слагам линк за Дискорд. Хакнаха ми Дискорда, за жалост. Кажи, Крис, че ми го хакнаха. Ето, History SMP. Хакера е анонимен хакер, така ми изписа поне. Като цяло хора, много се извинявам, обаче в Discord няма как да си говоря. Може тук в WhatsApp, обаче трябва да си инсталирате WhatsApp, естествено. Хора, ето ви сървъра, както виждате в History SMP10. Да, като цяло да, снимките, имената в WhatsApp и такива работи. Така, предлагаме, приятели, ако искате да започнете стартирано да снимате видеа, почнете директно с Streamlabs. Това ще е най-лесната програма за снимане на видеа. И естествено в обработката на видеята ще слагаме mute, копирайт, защото ще има доста копирайт моменти. Както виждаш, кажи, Крис, колко пъти в моите видеа съм се сдържал да не обида, някаква обида да кажа, когато съм се изнервил. Да, тук що копирах сървър. Да, Крис. Сега пращам ти адреса. Мама. Тит. Бъгна ми се нещо тук. WhatsApp-а. Нещо ми се бъгна WhatsApp-а. Хора, извинявам се, бъгна ми за WhatsApp, защото снимам в момента. Хора, в момента стила Brain Rot ще играем, обаче за жалост на мен ми лагва. Не мога да влезна. Даже аз те нямам към приятели, бе! Крис, нямате към приятели в Roblox. Да. Ако искате, приятели, да играем на Schedule One, ако искате да си я купим, да си я платим, не, за да добавя мембър трябва да съм 1000 абоната. И мембърството... Хора, като станем 1000 абоната, приятели, като станем 1000 абоната и ще направим анбоксинг на бутона за 1000 абоната в YouTube. Като Крис ще се надявам, когато ми дойде, аз ще му кажа да дойде в моето село да снимаме заедно, естествено, анбоксинга. Да не сме отделно. Години, 2-3. Като цяло 2-3 години се познаваме с Крис. Първоначално аз му предложих...
Значи ще измисляме, слушайте внимателно, приятели. Като дойде лятата ваканция, когато стигнем 1000 абоната, когато дойде лятата ваканция, ще питам нашите, Крис да дойде в нас и той ще пита да дойдем, аз ще му пратя локация точно в селото, което аз живея, улицата. Ще го чакам на центъра на селото и там ще си отидем до нас да бъкснем. Като цяло и родители трябва да се съгласят, защото аз съм по-голям от него, като цяло Крис е по-малък от мен. И приятели, сега в момента, в този един момент, този господин Мариан Беги Офишъл, искам да се анабонирате за неговия канал, защото той развали цели две приятелства. Приятелството с мен и приятелството с Георги Гейминг Офишъл. Този човек преба и тримани. Този човек този човек ме предаде мен, Георги Гейминг и Крис. Трима човека, нали, Крис? Абонирайте за неговия канал. Това, чакайте хора, стой. Така. Приятели, това не е хейт. Това не се води като хейт, просто ви казвам, защото този човек разваля приятелства. Видеото продължи доста време, ще го спираме хора с обясненията, защото 11 минути, аз повече от 15 мога да снимам. Като цяло трябва да сложа телефонния номер. Приятели, както виждате, тук има Go Live за лайв, обаче нямам 50 абоната. Така. И това беше от това видео. Абонирайте се за нашия канал. Извинявам се, че казах, че ще играем Стива Бренът, просто не мога ми заради. Като цяло, в момента ще си инсталирам програма за обработване, ще обработя всички видеа и ще ги кача на ново всичките ми стари видеа с Маран, които ще напиша, че са стари под описанието. И това ще е от днешното видео. Бабай! И гоним 50 абоната и на 50 абоната стрим. Който стане първия мембър на канала е член, ще пускам членства, мембъри и всичко. И абонирай... Приятели, извинявам... Да. Приятели, извинявам се, че нямам камера, трябва да си купа. Така че, да. Камерата ще е ефтина, към 50 лева. Обаче при него трябва да дойде през Спиди и при мен през Спиди и така и двамата. Аз ще му пратя линк естествено за камерата. Това ще бъде чао от мен. Крис може да каже баба и той. Когато ще се видим, ще правим и giveaway. Не е тази събота, която идва, по-другата събота правим първия giveaway. Не мога го кажа, кажи го ти, Крис. Giveaway на безплатен Minecraft сервер. Ще ви го направим, ще ви кажем как да си направите Minecraft сервер. И този giveaway ще бъде излъчен на живо, защото съм си направил сега една настройка да мога да пускам стрим. Така че очаквайте стрим. И бабай, до следващия път, да нося